Ето защо нашия призив е и продължаваме да смятаме, че най-доброто нещо, което може да се случи, с първия мандат да бъде излъчено управление. Заедно с това, след дискусия в органите на нашите партии, с парламентарната група на Коалиция Демократична България, ние можем да заявим, че сме готови да участваме в по-нататъчни консултации. Ако първият мандат се окаже неуспешен, считаме, че би било добре президента да проведе още един кръг от консултации, преди да бъде връчен третия мандат. И да заявим също така, че Демократична България е готова, ако бъде и даден третия мандат, отговорно, диалогично, с поглед върху националните приоритети, да предприеме опит да направи възможното за съставяне на правителство, именно от гледна точка на това, че смятаме, че това е много важно сега.